за хора. Днес с моята приятелка Александра ще снимаме как живеем за един ден без нула пари. Само с тези бомбонки. Ние ще потърсим площадка. В града. Ние сме пеша в града. Тук има... А площадка е изобщо в квартала и вие знаете колко отдалеч се върви. Ето, че я намерихме тията с площадка. Да. И сега ще си изядем бомбонките. Вижте ще каква яка котка има там. Брат, каква яка котка, най-обикновена и тъпа котка. И там. Чакайте. Не ми се получава да ви покажа. Ето я котката, ето е нашата котка. Ето я нашата. Тя не се вижда много. Ето я. Хора, виждате ли? Да. И сега... И това ни е май с развлечение ни се... Да. Развлечение част 1 ни се получи. Сега отиваме към развлечение част 2. Хора, ние намерихме втора площадка и вече минаха 4 часа. Ей, такова е. Изглеждат ни супер. Да. И тук ще... И тук ще... Тук ще... Още 10, някъде около 10 часа ще простоим. Какви 10? Хора, значи мина някъде около 4 часа още. Значи 8 часа минали. Обърках се, че 10 просто... Ние 2 часа сме изживявали по принцип. Сега ни остава 8 часа, ама вече се наближава нощта. Така че трябва да намерим мястото, къде да спим. А навсякъде е мокро, вижте само. Локва има там, виждате ли? И не знаем какво ще правим. И трябва да намерим суха пейка, аз да не знам къде има, ама трябва да отидем още за 1 час. Да. Тук е някакъв, вижте какъв крипи двор. Хора, гледайте какъв крипи двор. Буквално. Много е крипи. Нищо камерата не ми фиксира. Сега ще отиваме. Да живеем в федерална зала. Тук. Моля? В федерална зала можем да живеем. Не знам. Да, хора. Ние си отиваме някъде и ние не знаем къде отиваме. Така. В котка не изплаща, така ме изплаща. Алекс, ти двай. Има 2 стола, дето можем спокойно. Аз знам къде можем да преспим. Виждате ли у нас същата площадка, където бяхме? Там вътре има покрив. Там вътре мисля, че е сухо. И сега ние бягаме точно там. Да. Ние ще ви Да. отиваме по тази златна есен. Да, китна пролет. Ние сме като птици в полет. Ние вече едно стихотворение ви разказах на хора. И отиваме на площадка да видим какво става и какво не става. И дали става въобще там да спане. После се качим на онова дърво. Само онова, виждате ли го? Ние, за да знаете, бомбонтики изядохме, а сме много гладни. Сега какво ще правим, не знаем. Площадката вече трябва малко да поспим. Да, дано вътре да е сухо. Или хора, вижте, отдолу има място. Ако вътре не е отдолу... много пайци. От тук има пайци, там няма. И айде. Вижте, тук има отгоре. Айде, отгоре да видим какво има. Да, отгоре е супер. Айде. Ние отиваме отгоре. Ето, ние сме вече отгоре. Ани, давай. Хората няма да ти чакат. Така, тук е много яко. Може да си поспинкаме. Сме много изморени. Направо си протегваме краката и си спим. Ей така. И
малко тук до вечерта ще постоим и после сутринта ще ви покажем Резултата. докъде. Да. Хора, то вече е сутрин, 6 часа е. Ние малко, за да знаете, така ускорихме това Да. всичко видео. Наистина сме живели много повече. Много повече за вас са 3 минути, а за нас беше 24 часа. Ето тук. Сме се събудили. Ох, как кръста ме боли. И на мен. Тялото ме Ужас. боли. Ужас. Даже съм спала с включения ескалер. Ужас, бе! Ей, такова е всичкото време. При нас И това ни е резултата. Даже Александър май малко настина. Да. Че изобщо ние сме зима. Да. Той е се лъжеме, ама сме последния месец и студента. Ей, Как от майките ни звънят и... Що ви няма от да. Да. Те не знаеха и хора, вижте, аз вечерта като видях, имах чувството, че там от ето този прозорец някой ме гледаше. Знаеш ли колко крипи беше, ама за вас сме готови за всичко, нали, Алекс? Еми да, може би някога ще сниме видеото как ще влезем в това. Да. Сказкащо. Довиждане! Довиждане! До нови срещи! Довиждане!